Готови ли сте? Да! С теоретична част започна Общинският и областен кръг на Националното ученическо състезание «Защита при пожари, бедствия и извънредни ситуации 2022 година». В двора на учебния център на пожарната учениците показаха и практическите си знания. Децата преминаха през няколко поста, първият от които симулира изгаряния. Показаха и как се поставя противогаз. Накрая направиха и демонстрация с ков-помпа. Основната цел е проверка на нивото на придобитите през основния курс на обучение знания, умения и навици за действия при бедствия и аварии. Децата са една от най-важните целеви групи, защото децата първо запомнят нещата през целия си живот и второ те са нашите посредници и посланици и предават знанията на всички хора в тяхното семейство, близки и приятели. По този начин ние успяваме да достигнем до по-голяма част от хората. Участие взеха 6 отбора от община Шумен и 2 от Смядово. Защо реши да се включиш в това състезание? Защото научавам как да спасявам животи и как да процедирам в по-опасна ситуация. Има неща, които искам да науча, например за земетресението, за как да се защитя, като има земетресения, да разбера нови неща. Важно е да има такива обучения, защото виждате напоследък има земетресения, войни най-често виждате, има и пандемии такива станаха. И много е важно да има такива участия, нали, на ученици, повече да могат да се събират, да научат нещо ново. Има вече много екстремни ситуации се получават и в живота и около нас най-вече наводнения, бедствия, аварии. И е много полезно за тях. Състезанието се организира от пожарната община Шумен и Българския младежки Червен кръст.